София 1000. От всяка група по едно звено. За недъгавите мсита действаме точно като бога Хадес. Накъдето сте тръгнали, ние оттам се връщаме, Даже да се върна на чертожната дъска сега, както преди години, но вече с опита ценен натрупани от крайния резултат поливи. Стила лирически ми е бит за большинството от заключенията наивни. Мъдрост, любов и ясно послание носят в умовете пустиня, надежда, сетна съзнание. Висок е прага на моята търпимост. В моралтъпизъм и глупост направих избор да се превърна в личност. Духа в мен къде е и питаш на къде отива. И там дето границата на гнева ми с толерантността се слива. И всяка явна болка както водата в почвата попива. Живота ми е книга без страници, равна на безкрайност. Щото мисъл и емоции при мен е батенце нямат никаква давност. И признавам, хич не ме боли дали ви се вписвам точно в строго регламентирания ви обществен статус. Аре бегай бе, признай ми от цялото това натегане, кипрене, шикалкавене, чина, награди, вземане. Няма изкуство, бро, няма изрънце умение. Главите ви кухи, щом духне вятър, става течение. И пак ли има некой, дето не е разбрал? Тук сама с AMP в рапа намерихме своя свещен грал. Две МС-та, затворени от 4 стени и нищо не може да ги спре, докато в сърцата им гори. Непоколебим съм, тук е наша територия. От времето на Хикс Тим седя на минус втория. Аз съм злия гений в тая рап лаборатория. Правя експерименти и създавам история. Слагам в епроветката бездарност и никакъв морал. Плюс егоцентризъм и получавам нещия идеал. Видял съм и съм разбрал, като съм играл, че сам срещу всички не е равно на провал. Градя ценности, постепенно проличава кой какво е дал и кой какво заслужава. Истината се изопачава според крайната цел. Затова стоим отстрани и ви държиме на прицел. От парчето рона, майк чек зад микрофона. Оглеждам си района, живеем сред бетона. Штрахнал ти е бритона, ми говори за рап. Кучето те ръмжи, защото и той иска хляб. В друга такова забърквам смъртоносна смес. Слагам талант, много труд плюс ежедневен стрес. Получаваме продукт, който няма етикет. Разпознаваш ли сега кой е в топ проект? On your TV if you've been looking, but some people are looking at everything but what the truth ought to be.